Здравейте, приятели на Electric Extreme! Днес е един много специален ден, защото сме на гости на Сурон, България и пристигнаха новите ни машини. 6 са отръбите, които ще разберете къде отиват. Най-новия модел с новия електромотор. Приготвили сме ви до края на видеото още много нови неща, които ще видите. Ще караме Hyper-B-то. Ще ви покажем как ще тунинговаме някои от моторите. Затова останете с нас, за да ви разкажем повече. Ще почнем малко по-отдалеч за това как стигнахме до решението да вземем още нови машини и то от големите мотори. Когато стартирахме Electric Extreme, на пазара имаше само Light BX модела, т.е. по-малките мотори, с които караме. В продължение на 2 години карахме с тях, видяхме, че хората ги харесват, но в продължение на тези 2 години видяхме, че хората може да искат нещо повече. И това, което направихме през 2023, когато излезе модела Ultra-B, беше, че взехме няколко мотора за исторически парк. Тогава взехме 3 мотора и честно казвам, аз не знаех какво да очаквам. Не знаех какво да очаквам като мощност, не знаех какво да очаквам от страна на клиентите, ще могат ли да карат тези мотори. Дори в началото бяхме сложили условия само за хора, които или са карали малките мотори, или имат книжка за мотора, защото мощността е двойно по-голяма и честно казано аз се притеснявах да няма много инциденти с тях. И вече 2 години работим и ги караме навсякъде тези мотори и за тези 2 години видяхме няколко неща. Първото, което е, моторите са изключително здрави, изключително устойчиви. Второто, хората им се кефят ужасно много. Качвали сме хора без никакъв опит до хора, които са моторджи, с така доста богат, много години опит в ендуро, в мотокрос и хората обожават моторите и са влюбени в тях. И затова това, което решихме да направим е, че ще level-upнем, както се казва, ще вдигнем нивото, за да може и нашите клиенти също да вдигнат нивото и да подобряват уменията си, да отидат на още по-готини места, естествено с по-мощни машини. Това, което видяхме е, че тинейджерите успяват да се справят с тях, стига да имат, да кажем, 1,70 м ръст. Жени, които качваме на моторите, също се справят доста добре с тях. Мотора има екорежим, има traction control, което го прави дори в някаква степен по-безопасен за каране от Light BX модела. Естествено, трябва да имаш до някъде сила, за да удържиш мотора, нали, да не те затисне и така нататък. Но удоволствието от карането на този мотор си признавам, че е много по-голямо, отколкото на Light BX. За сравнение, това, което мога да дам, ако Light BX е един картинг, също много забавен за каране, но тук ви качваме вече на една състезателна кола, която може много повече, позволява много по-висока скорост, позволява повече мощност, позволява наистина да изпитате нещо ново, което няма как да го изпитате на Light BX моделите. Тези мотори отиват за исторически парк, нашия обект за Варна. Всъщност във Варна имаме 3 обекта. Имаме и правим турове също на Аладжа манастир, правим турове и в Галата, Боровец, но там за сега имаме Light BX моделите. Като това означава, че ще можем да правим по-големи групи. Рождени дни, тимбилдинги, всякакви събития, които вие искате да си направите, ще можете да ги правите при нас. Тук даваме пълна екипировка, бутуши, наколенки, ризница, каска, естествено очила, всичко, което е необходимо, за да се насладите безопасно, възможно най-безопасно на тези мотори. Не знам, много съм развълнуван. Чувствам се все едно, сега го стартирам на ново бизнеса, така както беше 2021 април месец, когато взехме другите мотори. Даже ще потърся, имам снимка, когато бях наредил тук 10 малки мотора и стартирахме всичко. Ето, вече напредваме, индустрията се развива, уменията на клиентите се вдигат и сме готови за следващото ниво. А сега ще ви покажем какво предстои да направим с някои от тези мотори, защото се върнахме от изложението в Милано, подариха ни някои тунинг части, имаме фолио за моторите, така че останете с нас. Дядо Коледа пристига с турбата. Така, какво ще направим с моторите? Имаме фолио от Suronix. Това е една фирма, която прави фолио специално за Сурон. Ето виждате. Това е на Electric Extreme сме го направили. Тук имаме яко фолио на Fox. Жълто и сино. Между другото, това мисля да си го направя за моя мотор. И имаме и зелено фолио. Така, това предстои да го лепим малко по-късно, ще ви включим в процеса. Отделно, има една фирма Pivotrax, ето ги, които ни подариха на изложението в EICMA в Милано. Подариха ми малко тунинг части за моторите, които доста съм нетърпелив да ги пробвам. Голям пиньон за отзад и ето този вид пегове, като много е интересно, че те могат да се карат така, в зависимост от това дали повече катерите, дали повече правите уилита. Между другото имате едни много готини, ще покажем картинка, имате едни много готини вместо плоски пегове, който прави повече уилита,
кръгли, като поричка пегове, за да може по-лесно да дигат мотора. Много са интересни. Ще оставим линк, който се интересува и има такъв сурон, може да си вземе. И така, време е да започнем да тунинговаме моторите, а после ще изкараме, ето там има един хулиган, един Hyper-B, ще го изкараме, за да видим на какво е способен. Хулигана! Хулигана! Застанал съм така, за да придобиете по-реална представа за размерите на мотора. Това се води питбайк, не е детски мотор, не го наричаме детски мотор, защото освен деца могат да го карат и възрастни, както видяхте, доста е забавен, доста е динамичен, гъвкав, поради малките си размери е изключително удобен за такива състезания между приятели, да си направим една малка писта и да се пуснем да се състезаваме с тези мотори. Това е модела Hyper-B. Все още това е прототип, даже това в момента е единствен мотор в Европа. И ние го взехме от изложението в Милано, директно си го качихме. Батерията, това, което в момента сме сложили, са просто клетки, за да може мотора да върви. Версията, която ще се продава, защото както казах, това е прототип, версията, която ще се продава, чакаме вече официалните статистики, официалните характеристики на мотора, за да разберем колко ще е бърз, колко ще минава, но виждате, че дори и сега, с едно просто вкарване на клетки в батерията, мотора върви и се изправя доста бързо. Това е много забавно моторче, нямам търпение да ги пуснат. Най-вероятно през новата година, началото на новата година, пролета, очакваме вече да има първите налични мотори, но вие можете да ни се обадите, ако искате такъв мотор и да я включим в листа на хората, които първи ще бъдат информирани, когато моторите пристигнат. Идеята на този мотор е да замести Lightbee S модела, който имаше преди време. Той беше детския мотор с Lightbee X рамка, но просто беше с по-ниско окачване, по-малка батерия, дигаше по-малко километри и беше предназначен за така по-подрастващи. Но не знам, мен много ме кефи, аз имам особени отношения с този мотор, както ще видите от снимката, която сега колегите ще ви покажат. Шегата на страна, изглежда много готино. Друго, което много ми хареса, пластмасите са изключително гъвкави, т.е. няма вече да има толкова много счупени пластмаси. Ето виждате, показвам ви. Дори в студеното време, защото в момента е навън, не знам, 7-8 градуса, пластмасите се усещат изключително хорави, добре направени. Много други неща има за мотора, които можем да си кажем. Има, както на джетовете, това е safety, вързопче на китката се слагате. И освен това има говорител, т.е. можете, ако вашето дете кара, вие през дистанционното да му говорите, да му кажете зави наляво, зави надясно, дай газ, намали. Това е нещо, което ако искате да тренирате някого да кара мотор, е готино, защото ще имате комуникация с него в движение. И така, това е, предстои да тестваме по-обстойно този мотор. Вие можете да напишете в коментар, искате ли да направим една писта, на която да могат да се карат такива мотори, да правите състезания с приятелите си, защото с тези мотори дори да паднете не е нещо толкова сериозно, не е като да направим писта за големите мотори и да се изсипете. Можем да направим писта за Hyper-B, за малки питбайкове, с които да се забавлявате. Идеално за ергенски партита, идеално за рождени дни, идеално за всички мъже, които така искат съревнования със своите приятели. Мисля, че ще се получи много добре, имам някои идеи в главата, но вие напишете в коментар, искате ли такава писта, ще дойдете ли да карате. А сега да продължим с тунинга на ултрабитата. Какво му трябва повече на един мъж, освен един мотор, който да му доставя цялото удоволствие на света? Добре машинката. Чакам с нетърпение да ги изкарам в гората. На тия ще им сменим гумите, защото пристигнаха с по-родови гуми. Ама това е положението. Сега сетих да ви кажа, реално ние сега взимаме 6 големи мотора, което означава, че ни се освобождават 6 малки мотора, втора ръка за продажба. Така че ако търсите някой по-евтин сурон, карани са яко, да ви кажа. Убийци са от каране, но пък
там са, има ги. Ако искате да си вземете такъв мотор, ние ще ги сервизираме, ще ги оправим преди да ви ги дадем. Като казвам убити са от каране, имам предвид, че са и карали всякакви хора. Нормално е. Ако искаш нещо на половин цена, за около 5-6 хиляди лева, нормално е, че е използвано. Няма как да си го вземеш с нейлоните. Пък ако искаш с нейлоните, Сурон България. Синаниш, кой е за родеята? Това, което ще направим сега е, че ще сложим ето тези пегове на Pivotrax, които са доста, може да си ги персонализираш. Защо? Защото реално това са 3 отделни части, които се вадят, ето така. Аз лично мисля да си оставя само средната част, достатъчно грип мисля, че ще има много хубави сменяеми пинове, които се изтъркат, винаги може да си смениш само пинчетата, без да е нужно да сменяш целия пек. И другото, което е, че имат много хубав захват, който ти позволява да регулираш ъгъла. Виждате колко зъбчета има, може да си го направиш под всякакъв ъгъл, в зависимост от това дали повече катериш, дали повече спускаш, как ти е по-удобно на теб. Така че да видим какъв ще е крайният ефект и как ще изглеждат. Жени са ми казвали, че ми гледат видеята как сменям гума, им харесва да ме гледат как сменям гума. Те искат други гуми да ме гледат как сменям, но няма да стане, няма да се продам. Харесвало им мъжа да е сръчен, да е добър с пръстите. И по пръстите преценяват и други неща. По ръцете, така длани. И сега ще влезе цели. Да е добър с пръстите. Чакай да видим дали е истинско. Продължаваме с облепянето. Оказа се, че е по-трудна задачка, отколкото си мислехме. Доста времеемка. Ние тъкмо дойдохме в Сурон България, където съхраняваме моторите. Продължаваме с облепянето. Ще ви направим част от процеса. Единият мотор вече е готов. Вчера го облепях айляшката така цял ден. Така че идете да ви покажа. Това е единия красавец. По принцип трябваше да е малко по-син. Това ме бие към лилаво. Обаче е много красив. И имаме да облепяме. Имаме още стикери. Това е от... Имаме един къстъм, който е на Electric Extreme, жълтичък. И имаме и един такъв зеленичък. Така че останете с нас, за да видите как се облепят моторите и какъв ще е крайният ефект. Скоро! Значи, абонирайте се за канала, понеже ще има възможност един от вас да спечели мотор и няма да е томбола, ще си зависи изцяло от него. Понеже аз не съм чак такъв фен на гивауеите и на случайността, харесвам нещата, да можеш ти да си ги направиш. И затова ще подарим един мотор на човек, който изпълни определени условия. И ще му излезе много по-евтино, отколкото да си го купува. Но затова абонирайте се към банката и ще се видим в следващото видео.